Фейсбук е една от най-популярните социални мрежи в света и това не е случайно. Тя не почива на стари лаври, а се променя и адаптира спрямо начина ни на живот и световните събития. Някои нововъведения веднага се харесват на потребителите, а други предизвикват вълна от недоволство. Здравейте! Аз съм Никича и днес на Тесния в едно ще ви покажем какви са новостите във Фейсбук през 2021 година. Толкова сме свикнали Фейсбук да е част от ежедневието ни, че не можем да подминем дори най-малката промяна в платформата с повдигане на рамене. Дизайнът, структурирането, алгоритъмът. Няма аспект, за който Марк Зукърбърг да е обещал, така ще е завинаги. Още повече след като много хора надхитриха Фейсбук и намериха начин да печелят пари чрез него, без да се отчитат на платформата. Това не е останало незабелязано. Екипът на социалната мрежа направи така, че в нюзфида да излизат преимуществено новини от приятели, страници и групи, с които комуникираме редовно. Фейсбук си сменя алгоритъма постоянно и многократно. Ние ако се замислим, самият Фейсбук всъщност е създаден за комуникация между потребителите в отделни групи с хора. Така че това е една стъпка, която е много очаквана и така или иначе това нещо се случва в продължение на години. В последните години всъщност обаче органичното достигане до хора наистина претърпява много удари и съответно всички постове органични достигат до изключително малко хора. Като пример можем да дадем тук, ако една Facebook страница има около 10 000 харесвания, нейните постове органично ще достигнат до не повече от 20%, което си е наистина доста ниско достигане органично. Фейсбук обръща все по-голямо внимание на онази част от потребителите, които ползват платформата чрез мобилни устройства. Съвсем естествено е, че повечето нововведения са насочени именно към приложението. Голяма част от нас започва деня си като хванат телефона и се информират за новините чрез фида си. Именно към тях е насочена функционалността Instant Articles. Instant Article е възможно най-доброто преживяване мобилно, което може да има един потребител, защото Instant Article всъщност редуцира по-скоро зареждането на сайтовете до 4 пъти, т.е. сайтовете се отварят мигновено почти, докато ако отворим уебсайт, т.е. статия на директно през браузъра си, то ние ще чакаме известно време и това може би в някои от случаите ще ни откаже. Много добър пример тук можем да посочим, ако сме на място, където нямаме много добър интернет и да си направим тест да отворим статия през Instant Article и после да отворим същата статия обаче през браузъра на телефона ни. Разликата ще е огромна. В интерес на истината има статистика, която показва, че от 100-те най-посещавани домейни в Facebook, новинарски сайтове, 65% от тях имат Instant Article и това, нали, ни навежда на мисълта, че тази тенденция се използва от едни от най-големите новинарски сайтове, което е сам показател по себе си, че ако искаме да привлечем повече потребители, които всъщност да задържим на сайта, трябва да им предложим нещо качествено и по-бързо преживяване в самата платформа. Вече е ясно, че Instant Articles улеснява четенето на статии за потребителите. А сега нека да видим как се използва тази функция от създателите на съдържание. Ако разполагаме с новинарски сайт, който е базиран на WordPress, можем изключително лесно да инсталираме нашият Instant Article плагин, благодарение на който да се възползваме от функционалността и от бързината на зареждане на нашия уебсайт. За целта трябва да отидем на разширения и след това да изберем добавяне на още. След това в полето за търсене трябва да напишем Instant Articles. След това в полето за търсене трябва да напишем Instant Articles for WordPress и ще ни се визуализират плагини, които поддържат тази функция. Избираме си най-подходящият плагин. Аз лично съветвам да се избират плагини с по-висок рейтинг, за да може да сме сигурни, че няма да стане някакъв проблем с нашия уебсайт. И това, което трябва да направим, е да инсталираме съответния плагин. Изчакваме инсталацията да приключи и след това просто активираме плагина, за да може да се приложат функциите, които искаме в нашия уебсайт.
След като нашият плагин, който сме избрали, се инсталира, просто трябва да го активираме, за да могат да се приложат промените, които искаме да направим. Онлайн пазаруването е навсякъде около нас. Фейсбук не остава по-назад от световните тенденции, като вече си има собствен пазар, т.е. място, където потребителите купуват и продават нови или употребявани вещи. За да стимулира развитието му, социалната мрежа създаде опцията Facebook Pay. Доскоро тя беше достъпна само в Съединените щати, но вече може да се използва и в други страни. Самият Facebook Pay представлява метод за разплащане вътрешен в самата екосистема на Facebook, който има за цел да улесни потребителите. В екосистемата на Facebook всъщност са включени приложенията Facebook, Instagram, WhatsApp и Messenger. Всъщност направленията, в които Facebook Pay има за цел да оперира, са три. Първото е купуване на продукти и услуги в самите платформи на Facebook и Instagram. Второто направление е всъщност изпращане на финансови средства на приятели и познати. И третото направление, в което служи Facebook Pay, всъщност е дарения за благотворителни кампании. Единствената функция, която е валидна за България, са даренията, които можем да направим на международни организации. Можем да достигнем до тази страница, като отидем на настройки и сигурност. След това кликнем на настройки и долу в ляво, най-отдолу имаме тапче, което е Facebook Pay. След като го отворим, ще видим точно тази страница, където можем да разгледаме абсолютно всички дарения, ако сме правили такива, и картите, които имаме закачени към нашият Facebook профил. Има още една новост, насочена към предприемачите. Ако вече имате бизнес страница във Facebook, можете да свържете продуктовия си каталог с Instagram чрез функцията Instagram Shop. Създаването на такъв магазин става изключително лесно, като не би ни отнело повече от около 10 минути, ако го правим за пръв път. Всъщност това, което трябва да направим, е да натиснем бутонът Add Shop. След това да следваме инструкциите, които са ни посочени тук. Първата стъпка ни запознава за какво можем да го използваме. Втората стъпка всъщност е как ще плащат самите потребители. След като изберем как ще става плащането, дали на лично съобщение или на нашия уебсайт, можем да изберем и към коя страница да обвържем нашият Facebook, т.е. нашият шоп. След като си изберем, просто трябва да следваме останалите две инструкции, които са добавяне на продукти ръчно или благодарение на продуктов каталог, и след това да прегледаме абсолютно всички настройки, които сме избрали, и да запазим промените. След като създадем нашият Instagram шоп, можем да разгледаме функциите, които ни предоставят от Facebook. Това, което искам да покажа сега, е като отидем на каталози и на Data Sources, което означава всъщност източниците, от които ще се взимат продуктите, ако решим да качваме продуктов каталог. Самото качване става отново изключително лесно. Виждаме синият бутон, натискаме Add и си избираме една от опциите, които ни предоставя. Първата опция е добавяне на продукти ръчно, втората опция е благодарение на продуктов каталог и третата опция е благодарение на пиксела. След като добавим нашият продуктов каталог, можем да разгледаме продуктите, които са се добавили, и да направим продуктови сетове, благодарение на които можем да сортираме нашите продукти по категории. Мобилната версия на апликацията, рекламата е превърната не просто в досадно мигащо съобщение, а в истинско преживяване. Става въпрос за най-новия формат Facebook Canvas, който цели да достави цялата необходима информация за продукта, без на потребителя да му се налага да излиза от пространството на приложението. Facebook Canvas е мобилен формат, който ни позволява да предоставим нашата информация или история по много по-различен начин на аудиторията.
Съответно, ако имаме продукт или услуга, която е нова, това е един от добрите начини, които можем да използваме, за да достигнем до потребителите по един много различен начин. Facebook Canvas е изключително бърз и достъпен за потребителите. На пръв поглед това е обикновена реклама в нюсфида на хората, но след като я отворят, те виждат една ландинг страница, която им излиза на целия екран и запълва абсолютно всички пиксели от мобилното устройство и ти дава едно красиво изживяване. Другата новост в социалната мрежа е предназначена за тези, които имат повече от една страница и профил. За тях е създадена новата функционалност Facebook Business Suite, която позволява управлението им само с един клик. Facebook Business Suite е инструмент на Facebook, който ни позволява да управляваме нашите Facebook и Instagram страници от едно място. Всъщност, тук можем да следим активитито на нашите потребители, можем да преглеждаме какви лични съобщения имаме, можем да преглеждаме постовете, които са публикувани или да създаваме нови, също така можем и да управляваме и нашите реклами. Facebook Suite е изключително удобен, когато имаме да управляваме повече от една Facebook страница или Instagram профил, защото това ни спестява изключително много време. Също така на More Tools, ако отидем, имаме и допълнителни опции, които вече са обвързани с рекламната дейност на различните Facebook страници и рекламни акаунти, които ние управляваме. Facebook няма да спра до тук с промените. Нови регулации ще бъдат въведени в България и Унгария. Журналистически екипи ще проверяват публикации в социалната мрежа за невярна или подвеждаща информация. Това включва публикации, подстрекаващи към насилие, манипулирани снимки и видеа, представящи неверни събития и твърдения, потискане на правата на гласоподавателите, информация, която нарушава правилата на Facebook, неверни твърдения, свързани с COVID-19 и ваксините срещу коронавируса. Това ще се отнася за рекламни постове, за потребители, които разпространяват спам съдържание и за така наречения кликбейт заглавия – публикации, които целят генерирането на приходи чрез кликове. Така че внимавайте какво публикувате и споделяте, за да не осъмнете с блокиран профил. Толкова от нас за днес. Ако не ви стига, гледайте ни всеки делничен ден от 17 и от 0.30 по БНТ2. До скоро!